Здравейте, дами и господа, аз съм Баланс Мастер БГ и днес ще снимаме на трол. Епизод... Някои се ще видят. Как се вижда от предния епизод доста се развихме, защото... предния епизод имах 56 000 кръв, мисля, че беше. Сега вече имам 126 804, което се случи благодарение на апдейтването на моите джемове. По-скоро апдейтнаха нещата, за да може да слагаме и такива големи джемове, които половината ги щупих или нямам същото флъкс. Защото също така вече и шапката ми е Radiant, нищо че е 0 звезди. Radiant е, на кой им пука. Това е фака на Radiant. Джемовете ми дадат 1632 power rank, за това вече съм 3544 power rank. Мисля, че предния епизод бях 2000... Мисля, предполагам. Надявам се. Дали? Сега ще отида в клуба си. Направих доста изгодни сделки. Плащах на хора да ми хират Shadow арената, Hardpod точно модах. Това нали е моят? О, да, моите. Плащах на хора да ми хират Shadow арените, които са Hard mod, защото норма вече си минавам соло. Демет. Нямам всъщност да си го отворила мъга. И вече съм минал всичко на Hard, не съм пивал улта, защото нямам всъщност power rank, понеже ми трябва 5000. Но има много лесен начин. Просто намираш някой от твоите приятели, примерно аз като своя приятел нямам никой. Имам ето примерно този. И му пишеш там, че искаш help и че ще му платиш например. Аз плащах 2000 флъкс на минат флор, обаче аз след като система, нали, защото аз обикновено, нали, много ще минавам смичък, хада 2000. Обаче получавам 3 Titan Soul. Това е един чест. Един чест има минимум 4500 флъкс в него, което значи съм на 2500 флъкс печалба. Да, логиката. Пък може да е повече, може да е 9999 така. Тук също нещо, тук също нещо. Тук си купувам купувам такива джем боксес. Също така открих нещо, че джемовете имат и нещо като пасивка тия големите. Примерно този ми дава Attack Speed, което е безполезно за мен. Напълно безполезно. Този ми дава нещо като Ignite. What the gem cost? Нещо, т.е. като използвам някаква магия или нещо върху enemy, нещо са там, оставя ефект, който продължава да ги удря още малко. Този е бител от най-яки според мен. Да, доста добър статистики, изобщо много е добър. Много ми харесва самата пасивка. Ако няколко секунди не поема никакъв демидж, тя ще отрафава така. Ако няколко секунди не поема никакъв демидж, получавам бариера, която ако ме удари чудовище или нещо изобщо. Ето, видяхте тази бариера, като това показва, че се зарадила. Бариерата автоматично блокира демиджа, който ме е ударил и стърва нещо, което ме е ударило, което е много опе, много опе. Вече мога да ходя в Uber 7. Позитивно мислене. Нищо, че нямам никакъв флъкс, защото го похарчих да апгрейдна шапката на Radiant, защото това са 3 пенти. Това са ми статистиките, ако искате да видите. Physical damage не знам, просто много тъпо се случи, че този джем, мисля, че беше, да. В началото, като взех, беше само максимум health и крит, обаче като го апгрейднах, беше Physical damage, аз вече го бях сложил, което е 5 секунди. Не знам, що някакси най-щупени, по-малко щупени и здрави, не знам, файда са най-добре. На второ място не най-зли са за джемовете. Лага на играта леко ми се понамали, за което съм щастлив. Хайп съм, хайп. Фак. Предполагам, че трябва да се върна в хъба и да влезам в някой дънжън. Трябва да взема да си събирам за мастер ранг, защото нямам почти никакъв мастер ранг. Лак, това беше такова. 8 FPS, това беше много добро, много мощно. Така, какъв приятел на макет, така избръска, как си седиш и изнъж ти дропва FPS на 2. Предполагам, че влезна в Uber 6, Uber 7 ми е доста трудничко още, нищо, че имам 1000 power rank отгоре. И че имам един тон кръв, нищо, че това е сравнително малко, като съм пред други герои и глупости.
Принципно вече можеш да видиш, това също го имаше и отпреди. Отиваш на Power Rank и си избираш класа. Night what the fuck. И виждаш на кое място си по самия клас. Примерно, аз съм 1941 като сила на Даkolite. От... Не знам колко съм. Просто това колко страници има. Демсон, това не знам колко време ще отнеме да откъде основна. И тук всички класове, като виждате, Ревенанти, Тумбрейзър и други глупости, които... Да приемем просто, че има много хора. Мисля, че са около 70-80 хиляди. И аз съм 1900 някой. Обаче аз все пак съм Radiant. Значи, Radiant не... Между другото, мисля, че трите ми Radiant не дават толкова power, колкото джемовете. Между другото, ако се махнат джемовете, ако се махнат всичкия power rank, виждате, че все още имам 37 000 кръв. Което за някои хора даже е много, което не е много. Нямам джъмпове. Но виждате, че предния път имах в рамката горе вляво едно едно рампче. Това е за Power Rank. Ако с над 2500 става на кръпче. Вече не мога да го направя по-малко, след като се махна джемво. Мисля, обаче, защото днес се приятели джемовете много пъти и глупости. Да, сложа боличка за хилна. Да, вече се хилвам от Paladin Shadow по 2789. Добре, в смисъл, не е зле. Така. Добре, да влизаме в обар 6 си 8. Малко нагоре. Се качих по стълбичката, докато приказвам. 6, перфектно. Влизаме. Ще погледнем малко, предполагам. И не знам какво ще правя. Както винаги не съм снимал от 5 века. Леко факана ситуация. Но все пак се надявам, че клиповете ви харесват. Между другото, ако искате да гледате това, но примерно не разбирате от много неща, като и аз доскоро не разбирах какво лагат. 5 FPS! Не разбирате от какво подявате. Пикам на снежинките, изчезнете. Ужас, няма ли нещо настроихте? Ох, снега как ме убива. Снега ме убива. Като вижте игра на WoW. Защото... като цяло, докато нямаме... What the fuck? What the fuck? 13 FPS. Не, в този байом няма да седя. Отивам, както вижте преди малко ме удари това и то беше стънато. Ето бариерата им се включи и сега ще му удари. И се стънва. Това е бариерата. Доста е ОП. Изчезнем. Ще отида в някой друг банк, където не вали сняг и не е така вибрационно. Гадно. Ужас. Ако не искате да разберете нещо от това, просто комуникирайте с мен. Смисъл последни съобщения. И ми пишете по скайп. Сега ще си напиша скайпа. Гледайте чата. Това е скайпа. Може да ми пишете. И да, истинското ми име е Димчо. Да, това ми е истинското ми. Това било. Благодаря за абонатите, които получих наскоро, защото примерно качих качих за не особено много време, почти 40 абоната, 37 съм. Надявам се станат повече. Много съм хайпнат. Давай нагоре и не лаги, много ме като лаги. 9. Като цяло това... видяхте стънна се. Когато бариерата просто се заради, мога да ги стънвам. Аз всъщност просто защо не служа бомбички и... това и така и... Бия 8000 и нещо на удар. Както виждате има малки цифри като 1000 или 3000. Това е... този демидж идва от този джем. Това е демиджа допълнителния, който също доста помага, защото не е никак малко демиджа, който слага. Смятам да клирна малко дънжени. Няма да правя чаленджи, защото не обичам да правя тези Legendary Dragon чаленджи. Освен това вече съм събрал един Legendary Dragon и не смятам да събирам за втори или трети или майнер му. Така.
Смятам да клирвам всичко, в смисъл. О, стъннахте ли се? Окей. Не знам дали има други българи, които в момента снимат на Тодоров. Буквално. Не съм сигурен дали има други. Което е леко тъжно. На Тодоров име. Ау, лагат. Но сигурно има смисъл. Примерно, мисля, че други хора изказват също, защото, примерно, канал ми е малък и трудно се намира. Пак как се стънвате. Хубаво ли ви е как се стънвате, а? Сигурно ви е много хубаво да стънвате. Яй. Айде ми. В момента няма като цяло никакъв лъкс. Стилист, къде е боса? What? Окей, това е гличното и няма бос. Благодаря. Окей. Няма бос. Тези джемове много помагат, в смисъл тези двата. Он си за Increased Movement Speed да ми е безполезен, понеже. Защо подява, че ми трябва Movement Speed, къде беше имаш портала, ето го. Тъй като да, платите, не им се скейлва спида, мисля, че... Или нещо от сорта беше. Шоколада не забавя, между другото, не знам дали сте забелязали. Просто за да го плирна по-бързо ще стана дракон. Като съм в ултната форма бия по 17 000, а пасивката на джема бие по 5000. Което значи, че бия доста демидж и той има остатъчен ефект и някакви глупости. Вече много не разбирам какво става. Те ти сгоди! Така. Бъдем след момчетата. Тези джембоксове вече може да ви се паднат. Първо пада ми се джем, който е на буклук. Всъщност не е чак толкова голям буклук, с факта, че е на physical damage. Моят ми е на health credit, но аз трябва да го фиксна. Още не съм събрал тези неща, които ми трябва днес. Skills. Директно на босър съм. Окей, благодаря. Shit, не, тъп дракон. Стъна се. Това е много полезно абилити. Има и такива, които пасивката на абилитито го кара да... Shit. Пасивката на абилитито го кара да сложи един обръч или нещо от това, който бие демидж. Аз и сега ще се върна, ще повзема за малко, че ми извън телефона. Върнах се, със съжаление, обаче ще трябва да спра видеото ето тук, по причини. Но все пак надявам се видеото да ви е харесало. Аз бях Брандмастър. И това беше всичко от мен, това беше нещо по-скоро като обяснително видео за някои неща, които се случиха. Това беше всичко от мен, надявам се, като ви е харесало и чао! Всъщност забравих. Абонирайте се, харесайте видеото и кажете на приятел. Чао!